It's okay, I'm good. Let's go! Вече пуснах. Ти от България ли беше? Не, с Мексико. Чай да кажа какво ще правим, значи играем аз и ние на FIFA 27, мултиплеер. Играем сега с Англия и направо ще призна. Бербо е много слаб беше. Чай да тъйко. Бербато, искам да ги трепиш. С Моралес. FIFA 27. Да, аз казах вече. Ай, спирам се да ям, че. От терена меди. Дивен. Няма лак. Идеално. Ти имаш ли лак? Няма първо. Сега по-рано като играх човек, който се радват направо на сам. Иди и го иди. Иди като съжда. Да. Не написано. Какво прави това? Ей, на работа там взем топата. Те не ме да. Чакай, къде метна? Искам. Не. Бах ти шпагата отдай. Сега тук е на Нено са легаве, дами и господа. Сега гледайте само Петров как ми взима топката и един шпагат може да изде, ама сега не съм. Аз трудно се различаваме. Защото който има... той са с седени панелки. Бах тия дебели българи. Всички са големи някакви. Малко трудно ги различавам, макар е. Не май бе. Толкова отига. Радо е, те ли ти прави постоянно? Да. Това го научи от мене. То те бах тук. Аз като да рече така на тебе... Аре, гол. Не там къде подаде, бе, мама ти. Взема тук да разчекаля за тебе. Пине да. Кики шеф. Да поиграем малко, да разбера колко ти играеш. Няма второто по време се мой. Ивко човек, знаеш какви хакови ползва? Махка ми ползата. Да. Да бе, сменям си таман, това ще цъка ми май на паузата. И ми свършиха паузите. Чай, че изкъртя копчета. Какво ще къпне цъкам гадно? Иди. Голям идиот. Пересках начинах да човек. Дали? Да. Тя че без да искам пак аз на снаха. Но чакай. Усети ли шпагачето? Стига ми пуска тия дълги вени. Бургетис. Чакай, Петров ти много бегаш. Много голям пик. Трябваше да махнеш и прич на египетската свърта. Ко прави то, да е всяко тафана мале, ще ти щупя краченцата. Гледай го, бе! Минава един, двама пускате към нападателите. Минава един, двама! Перпато, пикнал! Перпато! Аре. Що ти пусна вратаря, да чисто изваждаш. Или изваждаш. Ще я тръгнат малко моите. Това на народа, нали знаеш? О, браво, искам да тръгна. Не дали, тен дали, мен дали. А така ти пусна Иличо или Петровчо. Петровчо, пагата Петров. Ко правим, леле? Не, човек. Аре. Тя никой път не мами. Не, те бъркат. Ето, къде ти кръсваме? Петров?
Ари Букере, бе, а те, бе! Не, чистия съм за дърди. Санчес е лудак, чай да загрее. Чай покажа някой финт. Оп. Оп. Най-обичам човек да дадеш моето такова. Моето поле и да се разиграваме те да я връщам постоянно и да я дам. Добре. Бербатов към линията! Пърто джипка им кръгачка. О, бургеци. Ари, бе, човек, долу искам да я пусня, ама де. Айде да не се гавречи. Аз да так, че гавре, ти тропите с Дербо. Това, че Дербо е на народа съм го. Не съм малко тъчки, тека. И... Един бегаш там. Дербато! Момчето на народа, момчето, ари, бе, а те, бе. Тургето ме бута гледа. Чекай, гледа. Чай да мана това. Гледа му ръката. Гледаш ли? Чакай от другата страна. Видях кой, видях. Гледай са. Опа, ментиста. Я да ги му пусна, чакай от другата да и няма. Няма други страни. Оп. Пасна и Лев. Лев към Дербо. Дербо май нещо не вижда. Момчето на народа, момчето то, пък и то, къде шути? Коста, добре, бе! Гледаш ли тази този? Не ти пи, бе! Аз се мълчи. Леле! Тия съм да се видя вече. Браво. Сега че пуснах Петров, а как е? Там да ти кажа, где тръгва всеки път по едно и също крило. Като си познание, там вече на те тръгваш. Не. Тая трошка червена макета. Тънчев. Его Тънчев. Пардо срещу Бербо. Ти му удари голямата глава. Кърти мучението. Рапът ти я пускай така. Така. Аре, гола. Бах, ти вратаря смешен. Бербо ще едеш пагат. И там да закачаш на всеки ръка. Няма, това е приятната защита. Тук има да е продължи. Искаш ще покажа лодка атака. Къде са? Къде са? Дай фаут. Не, какво искаш, бе? О, лек се минал. Пагачи. Удари ръка. Той ми прави някакви пагачи. Дай тук пали. Ти пък. Вратар чувате е. Санчес, водака. Божинов, ти. Какво стана, бе? Първото по време. О! Малко ще поразигра. Много обичам да ги дразните. Чай, аз не мога да смиля играчите, бе. Кулката. Дайте го тънчев как те слиза направо вратата. О, мерси. Ай, чао. Тук е една стропка. Тук, къде центрира? Центрирва. Виж какво.
Аре, аз се скъртих копчета, Аз играя. Без да къртим. Сам, за кип. Да, бе, бато да покажеш някой път. Абе, ще се върна топката и вратаря ми се върне, тогава ще тръгва напред. Те. Чай бе, това. Ивко е, гледай го! Нищо не правим. Ивко е, те първият път ми махна паузата. Това път аз я махнах само без вешка. Аре, какво правиш, бе? Аз не съм тъпнал един път. Смени правя, какво правя? Ами аз не съм тъпнал ни път. Окей. Илиев. Лилиев бе. Иличо да ми е хакера. Добре. Чаре. Човек, ти си... Той ти са ебах ти някакви... Веч го. И добре, да, малко. Бе, Виж, смотания ми Санчес си да ме достигна. иначе само и трябваше да се пусна на треки. С петрол да се пъгат. Да взема пътна. Оп. Стоп. Иска към атака. И мистер Мандес. Да пуше на Говори бегава, мамата. Какво прави ясен? Аре, голито. Тука фали. Папи, остърва, папи. Той, вратаря няма право. Не. Дупни напред. Не. Ей, шапното. Ти го време на... Остарно това. Остарва. Не, човек, ти си гей. Да си го правя. Не бах това Божинов. Като някаква калинка се разпу. Дай, сега ще кажа още някакво. Ти да си ги пускам като държи, като не гледат сега. Гледай ги моите слабаци, бе, че я центрирам накрая. На марката ми говори. Това фали са. Бургеци с топката. Голи. Добре. Поне докосна ли я? Да, че не я докосна. Къде ще Божинка? Аре, Божинка. Не, смета ли, бе? Авто. Ако да... Чая да младе, я? Авто ли? Удари му се в ръката. Да, че за малко бразилски. Той е туши. Надразни. Тъй, който не е правил смени. Не да смени, че не. Повече няма че прави за наказание. Аз искам да вкарат пъти, които са прави. Да вкарат дерго, какъв ти прости много. А там му чува Наско ментата. Петров се пусна. И ние ста, няма. Замах. Мале, аз нито едно копче не натиснах, той сам ми е избит. Не, само ще те. Те, Санчес, смятай се като фиш. Копчета, чувам го ще къдат копчета. Еми ще ги скъртим, трябва да се къртят. Папи към Андрей. Андрей, папи.
Пускаме. Андрей. Тук направо червен излезе. Я ви... Какъв ще е картона? О, жълт. Това са автомат. И аз мълча и сега си хитна. Айде, папи. Ти си ми го усъкатил, бе. 10 път ги сменям. Така, 80-та минута, но ще има центриране вътре. Ще има леко центриране. Той ме пуска. Ей, ти греши само за това. Не, Андрей, папи. Папи, Андрей към папи. И сега си папита. Андрей. Не, продължи я. Ко стана? Леле, това смяна. Петров. Айде Лука. Тънчев ще сменя. Лазар. Лазар. Отсечка. Бербатов. Това Петров. И... Им се губете екипът. Аре, бургет, стреля, мама дева, гледай го, бе. Г, турето. Това дойде. Същия църво. Г, пинеда. Леле, аз центрирам, човек! Бах ти, шибания късмет. Значи има малко съм. И как аз се спирам, вие това пък се съркаля. Аре, папи! Папи се отказа, човек, аз дава от топ. Чакай, папи. Ще има 3 минути. Знам, ама вземи да ме биеш, ми се смеят хората в инбокса. За кой не, аз не искам да бием. Кой не иска да му отрепи? Гледай го. Айде, папи, отивам си караме среди гол и кажа. Какво правиш? Префърлям, какво правя? Ти ли ти правя топка? Майко не, човек, старвах я. Охо, засада. Няма времето свърши. Охо, допълнително, леле. И ние пък сме ради, Вярно е. май ще имаме. Допълнително, ако свършиш допълнително, ще се бием до спи. Ако искаш, да спати. Кое? Да спи искаш. Много време ще мине, клипът ще стане много дълъг. Няма работа, само да покажа един клиент. Баща ще има, мама, де, бай. Тета. А? Викам тета. И читай просто. То пак ще изпитам. И сега, кой това? Кой намери как да ти влиза, бе? Намери как да ми влиза. Самата поизи. Гледай го, бе. Нали така намери как да ти влизам? Какво да ми влиза? Как играчите им да ти влизат, бе? Гледай го, това бега от топката. Голема. О, папи! Гледай по-на сухо. Я да усетим. Папито взима топката и стреля. О, анаболен тип. Значи трябва да спирам това. Това няма да стане скоро. Спомна само да ни вкарам гол. Аз те разбрах как да ти влизам.
Бургети. Виж бега след тебе. И толкова... Виждите за стъпане, даре. Пачте, бе. Тата и колечко. Не, че и да голяма гласа. Аз го искам да се да. Ай, че няма време. Год как че знам как да ти разуме да ги вече. Аз гледам колкото мога напред да мата и тече. Бих ли това? Абе, леле, не чуй. Сега ще гони половин час. Дай пасат, какво правиш? Без да искам. Бургети, бери батъл! И то голям Санчес. Това е Санчес, бе, Марио. Чай да ни спусна. Ари, влезте му, бе! Бони, Ригла, напредно толкова. Ще се кефи. Майка ще ригла. Ти му ти бягат от твоята топка. Стани, защото аз ще задържа топката докато не свършим. Това е работа. Папито на Астар би напред. Бургети към Астар. Шпагатче. Бой за малко. Астар, Мукила. Кикишев. Муртаз. Той ще те подгонвата. Другия ще ти и бе мамата. Дали как ти влезна гадно? И това сега ще отгони. Няма да остави. Това сега ще влее. Това е специално за Роскота. Роскота влиза. Влизате му, бе! За себе ще го прескочил. Ай, Роска. Ти ми го оттрепа, сега ще гони това. Това ще гони. Гоните, не. Охо, браво тук. С топката, браво. Да, бе, фаненато е. Какля ги? Това сега ще гони. Не на после. Айде, марчаче, дъспички. Ще видим дъспички, кой ще би. Айде, дъспички. Колев ли ще е на върхата? И ето го е Колев. Колев спасява да ми иска. Санчес, можах там да ти чуем. Лагама тока. Мукила. Не. Един гол ми трябва. Горе би. Гол ли беше това? Мукила. Това трябва да спасем.
Да, е добре, бе! Аре, бима, ги е смешен. Виж Санчес как ще би. Нашите народи. Това беше от нас. Ние и пълнят право да се забавляват.